Тези два тула служат, за да може да стартираме secondary kernel, текущо работещия ни kernel, и за да може да дъмпваме контента на crashnal kernel. Защо казвам, че са релейтнати? Ами защото crashdump механизма използва отделен kernel, за да събере данните от първия kernel. Но за това ще говорим малко по-късно. Нека да видим първо как може да стартираме. Супер. Нека да видим първо как се стартира Linux кърнела, за да може да разберем какъв е boot процеса му и какво се случва. За какво ще говорим? Значи най-напред ще обясним какво е Kexec, как работи точно и ще видим какви предимства и какви недостатъци има. След това ще разгледаме същите неща и за Kdump. После ще покажем малко конфигурационни опции и как може да си пуснем Kdump с абсолютно минималистичната възможна конфигурация. Приготвил съм и клипчета на Kexec и Kdump. Така, какво е Kexec? Kexec е System Call в Linux кърнела, който ни позволява да заредим байнари в текущо рънващия ни кърнел, да сложим init rd, ако трябва, да специфицираме command line и да стартираме кърнел. Към System Call имаме и Kexec Tools. Това е набор от помощни средства, които работят в user space и вършат голяма част от сложната и тежка работа за нас автоматично, като от нас се очаква само да им кажем какво искаме от тях. Така, за възможностите му вече отговорих най-напред. Така, какво представлява нормалния бут на машината? Почваме с ресет, който се генерира от хардуера, който кара процесора ни да си джъмпне на ресет вектора. Оттам нататък започва да се изпълнява фърмуера му, BIOS, UEFI или каквото е там, който прави Power On Self Test или така наречения POST, който може да иде и до 2 минути. RAM Test. Ако имаме 1-2 терабайта RAM, може да си почакаме и 10 минути. Write Controller с много дискове, много array, инициализация, чакане, оптимистично минута. 4 мрежови адаптера с PXI, press any key to continue in 10 seconds, 9 seconds, 8 seconds, 4 пъти. И така съвсем спокойно може да си докараме 10 минути преди actually да тръгнем да бутваме. Може ли да направим нещо по въпроса при положение, че вече сме бутнали? Можем да се ребутнем. Все един ден идва Spectre, Meltdown и така нататък, когато се налага да си прекомпилираме нови кърналчета, да ги сменим. Няма. Ребут. Твърде тежки промени са. И както си живеем щастливо в User Space, нашите услуги работят, всичко е наред. Пишем командата reboot и причиняваме отново отиване на reset вектора на процесора, изпълняване на фърмуера, power on self test, да не повтарям цялата процедура, но само ще спомена, че към това прибавяме и времето за шатдаунване на машината културно. Какво може да направим по въпроса? Може ли да ги махнем тия 10-15 минути? Ами, оказва се, че можем. Когато вече операционната ни система работи, имаме си User Space, в който може да ползваме Kexec Tools, можем да лоднем новия kernel image с неговия RAM диск и всичко останало. И вместо да джъмпнем на reset вектора и да изпълним фърмуера, може да джъмпнем на entry point-а на новия ни kernel image. И това би трябвало да го бутне директно. При това положение
махаме всичките power on self тестове, RAM тестове, write инициализации, net инициализации, таймаути на bootloader-и и оставаме само bare boot-а на кърнела плюс стартирането на user space-а, което всъщност така, от тая up to 15 минутна процедура е доста по-кратката част. Всъщност без нея не може. Така, какво иска Kexec, за да работи? Трябва да имаме enabled config Kexec в кърнела, което ще разреши Kexec инфраструктурата и кода, свързан с него. Трябва ни relocatable kernel image. След малко има картинки, на които обясняваме какво се случва, така че ще споменем по-подробно. Трябва ни самия Kexec tools, който доста операционни системи го предлагат като готов пакет. Но честно казано, мейнлайна му се развива доста по-динамично, отколкото са провайднатите пакети в повечето операционни системи. За целта обаче ще ни трябва и свободен физически последователен RAM, където да можем да си релокейтнем кърнала малко по-късно. Защо да няма как да работи? Да. Да, виртуалната машина обикновено е симулиран фърмуер, и който се инициализира изключително бързо, да. Но работи и на виртуална машина. Защото kernel binary-то е цяло entity и джъмповете, които генерира компилатора, са относителни спрямо текущото място, т.е. не може да го разхвърлим в паметта. Докато кърнала бултва, нямаме още MMU и единствения вариант е последователна физическа памет. Така. Какво трябва да направим, за да може да си заредим кърнала? Ай, да ползваме kexec-l. Най-кратко казвам. Да му кажем кой ни е kernel image. Ако имаме RAM disk init RD и така нататък, има command line опции, които специфицират и тях. Може да му кажем и custom command lines, така че гъвкавостта е доста голяма. Малко по-късно съм направил една извадка от поне от опциите, които аз най-често ползвам. И какво ще направи kexec-l за нас? Ще направи SHA-256 чексума на имиджите. Може би ще попитате защо. Защото докато се върши цялата тая работа, може и да се случи memory corruption. Ще обясня малко по-подробно, по-късно при какви обстоятелства. Но това го правим за сейфти на нашия софтуер. Така, тъй като ни трябва boot header, в който да имаме описан memory map, device 3 аналога, имаме един куп параметри, които трябва да предадем, защото реално биоса в случая не ни ги предава. И сглобяваме цял boot header с опциите, такива каквито бихме ги получили от T820 табличката. И ги подаваме на новия kernel чрез хедера. Така, за command line-а имаме опция да специфицираме наш custom command line, ако искаме да бутнем кърнала по някакъв по-различен начин. Може и да ползваме reuse command line, което ще вземе command line от текущия ни кърнал. Това е най-често срещания случай всъщност. И ще го подаде автоматично на новия кърнал, така че всъщност ще бутнем новия кърнал по абсолютно същия начин, който сме бутнали текущия ни. Така, Kexec е user space binary все пак и то ще направи syscall-а Kexec load, който ще задели памет. Тая памет обаче не е последователната памет, която ни трябва. Тя е просто памет. Ще запише binary-тата, checksum-ите, header-ите, command line-а и въобще всичките секции, които ни трябват, ще отидат в една заделена памет за тая цел. Той ще си пълни неговите си data структурки, които
механизъм в кърнал частта на Kexec. Значи, тук съм си начертал една картинка. Каква е последователността от действия, които се случват при зареждане на кърнал, по-късно и при изпълнение на кърнал. После тия зелени квадратчета ще ги ползвам като load kern и start kern в следващите блокови схеми, за да ги направя малко по-компактни. Значи, след като вече сме си заредили кърнала, можем и да го стартираме. Сега, kexec-i ще направи точно това, но искам да подчертая още от самото начало, така успях да щупя boot partition на една тестова машина. Kexec-i ще го стартира моментално на момента, без абсолютно никакви предварителни действия от сорта на order shutdown, service shutdown и така нататък. По принцип би трябвало да свали нетворка и да флъшне кеша на дисковете, но успях да щупя boot partition. Така, когато стартираме kexec-i, без никакви допълнителни параметри, се прави верификация на SHA-256, сумата на секциите. Всяка секция си има собствена сума. Кърнал имиджа, който сме записали, се релокира вече в физически последователната памет, защото това е случая, когато вече сме почти на point of no return. Намираме си блокче от физически последователна памет, което ни устройва да си запишем кърнала. Правим, пускаме пургатори кода. Пургатори кода, освен верификацията на SHA-256, прави няколко други неща. Ресетва интерапт контролера, ресетва VGA и бекъпва 640 тока LOWMEM. Това ни трябва поради няколко причини. Значи, за да бутнем кърнал, първите 640K памет ни трябват. Освен това, в първите 128K обикновено са ни PCI Configuration дейтите, които ни предоставя BIOS-а или UEFI и така нататък, които могат да се променят рънтайм и които могат да бъдат причина за това ние да се рестартираме точно сега в момента. Затова тези 640K представляват интерес за нас. Затова ги бекъпваме. След като всичко това е направено, секциите са заредени, намерили сме си физически последователна памет, т.е. сме почти сигурни, че от тук нататък няма какво да се щупи. Ресетваме девайсите, които ни вълнуват, и джъмпваме към entry point-а на новия kernel. Някой нещо? Значи SHA-256 сумата се генерира от User Space Utility-то, което генерира секциите, които се зареждат, защото те отиват като binary блокове към кърнала. И самия код на kexec load не се вълнува какво му се подава. В смисъл, той ще се съгласи каквото и да му се даде, стига да е валиден L-файл като цяло. Но когато тръгнем да екзекваме вече кърнала, кода, който ще тръгне да го стартира, първо секция по секция хваща и прави проверка на SHA-256 сумите, за да може да види дали това изобщо е валиден chunk of data, след което вече, ако всичките тия верификации минат, можем да вярваме на хедерите, които казват колко сме големи, какво съдържаме, какви са ни секциите, къде трябва да се лоднем и така нататък. Защото иначе е pointless да зареждаме и да релокираме нещо, което е... Ай, когато... Така, ако рама има проблем... Става интересно. Това ще го разгледаме точно във втората част на,
слайдовете, когато почнем да говорим за Kdump. Нека сега да предположим, че хардуера е окей, че не е бъгъв, защото има и бъгави хардуери, които щупват целият този процес, пишейки примерно извън първите 640K. Има делове такива. Тъй като SHA-256 верификацията е много entry point на Cisco, в който още не сме взели никакви необратими мерки, ако нещо не е наред с SHA-сумите, можем просто да екзитнем с грешка, тъй като не сме прекрачили точката, от която не може да се върнем, и да кажем на юзера ми, сори, ама нещо не е наред. Но... изненада. Но минем ли точката, в която вече сме бекъпнали 640K RAM и почнем да рестартираме девайси, там вече нещата стават трудни за възстановяване. Особено след интерапт контролера. След като джъмпнем към новия, към entry point-а на новия кърнел, вече boot процеса е отговорност на новия кърнел. Така, сега, както казах, ще ви спомена за някои интересни command line опции на Kexec. Това са load. Това е Command Line опцията, която специфицира кой binary blob искаме да заредим като kernel image в паметта. Можем да специфицираме и main min, main max. Това между другото до някъде е related на въпроса ти за RAM. Ако все още сме живи, но MC-то примерно ни реве, че еди кой си memory регион е хардуерно кръпнат, ние може да кажем мен, мин, мен, макс, къде да се зареди новия ни кърнал имидж, така че той със сигурност да не е в този регион. Да, стига калкулатора да ти е верен. Другото, което можем да правим е, можем да специфицираме през command line на новия кърнал експлицитно memory map и да оверайднем това, което е предоставено първоначално от BIOS-а. По този начин може да ребутнем системата с цената на това, че няма ползваме някакъв регион от паметта. Но това е малко вероятно все пак човек да успее да го направи преди паметта му съвсем да е сгънала. Да. Reuse init rd е доста полезно, когато искаме да ребутнем и да ребутнем със същия кърнал. Това ползва текущ... има и command line опция, която казва да реюзнем текущо лоднатия от boot лодера имидж на кърнала. Имаме и опция за reuse init rd, която специфицира абсолютно същото за RAM диска. Reuse command line, това е също изключително полезна опция. Ползва се в 99% от случаите, тъй като command line от reboot до reboot много рядко се променя, евентуално ако искаме да сменим нещо като setup, но в общия случай, когато просто искаме да се ребутнем, command line ни си остава абсолютно същия. Така, minus p. Това е една много интересна опция, която лоудва kernel image, обаче го лоудва в малко по-специален режим. Лоудва го като паник kernel или това е един хук в паника на машината, който се екзекютва, ако е популиран и Kexec е този, който го... Kexec load по-скоро е този, който го популира. Ако неговия pointer сочи към нещо валидно, при паника ще се екзекютне нашия crash kernel, но това също има още редица условности и подробности да се случи. Kexec-e екзекютва текущо лоднатия kernel, не crash kernel, нормален kernel image, който сме си лоднали. Минус X или no if down не сваля интерфейсите, минус network интерфейсите, минус Y или минус минус nothing
не синква файловите системи преди Kexec. Но и казах, че аз успях да щупя само с Kexec минус E boot partition на моята тестова машина. Не съм сигурен точно защо все още, но имах рекавери. Не. Трябва да се специфицира. Минус F е опцията, която пропуска горните две. Forcibly, веднага на момента. By default си сваляме network интерфейсите и синкваме файловите системи. Пак ви казвам, нямам обяснение за щупването на тестовата ми машина, но беше след поредица от Kexec. Преди да открия graceful начина. Карпов може да ми дигне тикет. Така. И понеже споменахме минус P опцията, която лоудва crash kernel, какво трябва да направим, за да лоуднем crash kernel и за какво ни трябва crash kernel? Ами crash kernel ни трябва, когато нещо се щупи в production kernel ни, да може да съберем данните какво се е случило и да ги анализираме. Другия вариант е да бултне crash kernel и да ползваме тия данни наживо, да си пуснем GDB. Ама тогава обикновено пък клиентите не са щастливи, докато ние си дебъгваме така лайв на крашналия сървър. Затова предпочитаме варианта да си съберем данните, да си пуснем сървъра и после да ходим да си разглеждаме данните от краша. Така, за да се случи това, обаче, ни трябва relocatable kernel image. Вече няколко пъти го споменаваме този relocatable kernel image. Освен джъмповете, които са относителни в relocatable kernel и ни трябва последователна памет, ако нашия kernel не е relocatable, то всички джъмпове в него стават с абсолютни адреси, което означава, че нашия kernel трябва да бъде зареден експлицитно на точно определено място в паметта и никъде другаде. Което означава, че ако трябва да пуснем crash kernel и той трябва да е отделен имидж, той ще оверрайтне нашия текущ kernel имидж. И някакси нещата не са много готини, особено ако искаме да правим дъмп с друг вид кърнал, вече тотално не е окей. Затова ни трябва relocatable kernel image, който може да сложим навсякъде в рама, където ни устройва и да стартираме оттам. Така, трябва ни crash initrd, в което да имаме необходимите user space ютилки, за да свършим цялата тази работа. И резервирано място в паметта. За какво ни е това резервирано място в паметта? Ами, нашия кърнал, като е крашнал, той обикновено нещо му се е щупило някъде. За да разберем къде е това нещо и някъде, трябва да дъмпнем паметта му и евентуално да разберем какво се е щупило, какви памети е ползвало и да ходим да видим какво се е случило по тях. Ако стартираме нашия crash kernel и той започне да ползва памет от произволни места в паметта, шанса да си забършим точно това, дето ни трябва, е никак не малък. Затова още at boot time резервираме памет за нашия crash kernel и то не само за имиджа му, а и RAM, в който да живее неговия user space с... как се светка това лазерче? Така, стартираме нашия production kernel с crash kernel равно на обем памет at адрес. Значи може и да не даваме адреса, може да оставим само размера, но задължително трябва да специфицираме crash kernel, защото това ще укаже на kernel, че тая памет трябва да се резервира, че трябва да не се пипа от нормалния production kernel и тя трябва да е винаги available за лоудване на crash kernel и да си стои persistently недокосната, за да може да не корумпираме данните вътре. Моля? Да.
След като се лодне, се write протектва. Ползваме MMU-то, за да сме сигурни, че DMA-те няма да свършат някоя беля отгоре. Но тая памет е точно толкова протектната, колкото текст секцията на нашия production kernel. Нали, unlockва се, unprotectва се само за времето на лоудване или ако искаме да релоуднем с нов имидж, но това го прави само kexec load и никой друг. Така, нашия crash kernel ще работи само в неговия си заделен memory регион, ще алокира памет само там и няма да пипа абсолютно никъде другаде, за да може да ни даде един надежден дъмп на останалата памет. Така, сега, нека се върнем на kexec-а. Какви са му преимуществата? Ай, редуцираме даунтайма на машината при reboot, при ordered reboot. Пропускаме всичките постове, нетворки, райдове, бултлодери, които могат да са в пъти по-дълго време, отколкото нашия актуален булт на кърнала, стартиране на юзер спейса и възстановяване на сервисите. Така, изключително удобен за тестване на нови кърнали, пачове, бъгави модули, които не щат да се анлоудват и всякакви тем подобни, с които съм се сблъсквал. Просто когато трябва да рестартираш 10 пъти машината и тя се бай по 10 минути, той работния ден си е свършил. Така, какви са му проблемите обаче? С някои хардуери има проблеми от сорта на не щем да бутнем, ребутваме се, ордърли, защото крашваме докато кексекваме и така нататък. В днешно време това са изключително малка част от наличния хардуер, но все пак се срещат. Тук Иван може да каже 10% хитнахме, ще го разследвам. Да. И другата седмица ще сядам да разследвам. Не. Да, понеделника ще го разгледам да видя какъв е бил случая. Сега молбата ми е за следващите, които рестартираме, обаче по възможност да ги правим с пуснат IPMI, за да може, ако има някакъв краш, който не може да бъде хванат след машин стопа, защото има един малък период от машин стопа до kexec-а, в който нямаме опция за краш кърнал да се стартира. Кое? Има опция. Има опция, да. Може да е over network. Не, ние не говорим в случая за крашване. Ние говорим за нормален reboot в момента. Просто kexec load и kexec execute, който би трябвало да стартира новия ни кърнал, без да минава през никакви краш процедури. Но имахме колко 2 или 3 случая такива на... 4. Не,
не само с Dell, но общо взето из юзър форумите Dell потребители са най-често оплакващите се от този проблем. Също е възможно. Така, другия недостатък на това да имаме краш кърнел е, че той ни окупира известно количество RAM от RAM-а, който иначе бихме могли да ползваме за нашия production kernel. Все пак не е много, около процент е. Това колко RAM ще ни трябва за краш кърнела зависи от това колко RAM имаме в системата все пак. Защото кърнела, който стартира краш юзър спейса, трябва да осигури достатъчно RAM памет на юзър спейс ютилките, за да могат да процесват по-големи page table. И това изисква повече RAM. Така, нека да нарисуваме всичко това, което си говорихме до тук и да го обходим бързо. Значи, когато стигнем до Machine Reboot, Machine Reboot ще провери този Reboot от какво е предизвикан. Значи, нека да почнем от там. По принцип, когато бутваме, още е boot time, възможно най-рано при стартирането на юзър спейса, имаме сервис, който лоудва краш кърнела с kexec-p автоматично. Още е boot time, защото не знаем кога може да ни се наложи да го ползваме. Сега, като стигнем до там, не е ясно дали изобщо ще имаме storage контролер работещ, за да си го прочетем. Затова още от boot time си зареждаме краш кърнела. Още по-рано от boot time, понеже през command line сме подали command line опции, като сме резервирали памет. По-късно може да си заредим и с kexec-l кърнел, който да стартираме ръчно по-късно. Но нека да приемем, че просто имаме двата кърнела заредени и по някаква причина стигаме до machine reboot. Machine Reboot може да стигнем при Sysrco, при нормален Reboot, при Panic Reboot, въобще всякакви варианти. Machine Reboot ще провери дали този Reboot е Panic Reboot или е някакъв иницииран Reboot. Ако е Panic Reboot, ще проверим има ли лоднат краш кърнел. Ако няма лоднат краш кърнел, отиваме на платформ Reboot, който си изпълнява ония ордерт съвсем нормален Reboot с Reset векторчето, BIOS, UEFI, Bootloader и всичко останало по трасето. Ако има лоднат краш кърнел обаче, ползваме онва старт кърн, дето го бях нарисувал преди това. И бутва краш кърнела с неговото initrd, command line опции и така нататък, което ще видим след малко какво прави с тая малка стрелкичка. Така, ако machine reboot-а не е извикан от паник, проверяваме имаме ли нов лоднат кърнел. Ако нямаме нов кърнел, който да кексекнем, отиваме и правим платформ reboot и си отиваме на фърмуера. Ако имаме лоднат нов кърнел обаче, директно отиваме и кексекваме новия кърнел, опитвайки се да го стартираме директно от текущия. Така, нека сега да видим какво се случва в нашия краш кърнел, какво е Kdump и какво прави той за нас. Kdump е кърнел инфраструктура, която осигурява достъп до паметта на нашия кърнел, който е краширал. Като, както казахме, се стреми по всевъзможни начини да я запази непокътната точно във вида, в който е била в момента на краша. Да, абсолютно снимка. Така, как прави това нещо? Ами, експортира PROC VM Core, който е memory image, memory image с ELF header. Всичките секции в него, слабове, памети алокирани от драйвери и така нататък, всичко си има ELF header. Така, значи, ако обърнахте внимание на тази картинка,
зеленото беше нашия production kernel, а тая памет беше, маркирана в червено, като не пипай, това е само мое. Когато обаче вече сме крашнали, нашия production kernel е станал направо сивичък. То е нещото, което пазим и ни вълнува. И с зеленичко съм маркирал нашата активна памет, в която работи нашия краш кърнал, където неговия имидж е релокиран, където той е почнал да си алокира динамична памет и да раздава на юзер спейса. Така, как се случва това? Ами при паниката от кърнала, който сме екзекютвали, правим kexec на entry point-а на паник краш кърнала. Даваме му memory map 1 гигабайт точно еди къде си. И той знае, че това е неговата memory area и той не трябва да излиза от там. Така. Както казахме, стартира се в резервиран регион от паметта. Сега, в boot аргументите трябва да имаме elf core header boot аргумент, който трябва да каже къде се намира elf header-а на репрезентацията на структурите от данни от крашналия ни кърнал, за да може краш кърнала да знае откъде да почне да анализира page таблиците, за да може да проследи целият chain на локациите на паметта. Без това нещо няма как да разберем какво се случва в този кърнал, който е краширал. Така, другото нещо, което прави тази магическа опция, е, че казва на нашия краш кърнал да експортне един char device, през който да можем да четем тая памет. Иначе в production kernel този девайс го няма изобщо. Така, за да стартираме краш кърнала, ни трябва и предварително създадено и заредено initrd, в което да имаме kdump бинарка, всичко необходимо всъщност за да стартираме юзер спейса от маунтове, стартиране на нетворк, конфигурация на нетворк, ако ще преточваме краш кърнала, краш имиджа през нетворк, да си дигнем storage контролера, ако ще пишем локално. Това всичкото е реализирано с простички скриптове, сложени като initrd, като init скрипт в initrd-то. След като вече имаме осигурена инфраструктурата да си направим дъмпа, просто трябва да отидем и да запишем дъмпа от паметта, било през мрежата, било на локалния storage. Като най-простичкия начин да направим това е да си копираме proc vm core в нещо, което сме маунтнали. Това е възможно най-простия вариант за краш дъмп. Но, какъв е недостатъка? Така ще запишем цялата алокирана от системата памет. Всичко, което е раздава на юзер спейса, всичко, което е алокирало в кърнала, всичко, което е кеширало от хард дискове, което е огромен обем памет. Обикновено на Linux система, която е поработила малко повече, абсолютно целият физически RAM. Какво може да направим по въпроса? Има една user space utilка makedump файл, която обработва elf хедърите и чете информацията и я парсва какъв е този elf хедър. Дали е page cache, дали е metadata, дали е user data, дали е zero page, дали е free page и така нататък. Това са неща, които в общия случай изобщо не ни вълнуват. В смисъл това е kernel crash все пак. Случил се е в кърнала, случил се е с кърнал памет. Така че на нас, реално, в общия случай, за да разследваме крашове, ни е напълно достатъчен кърнал memory региона само. Така, другия плюс на това utilче е, че компресира краш дъмпа, което още повече му намалява размера. Така, с това печелим много малък размер, махаме излишните данни и правим мини дъмп. Което е голям плюс, когато примерно точим това нещо през нетворк. Моля? Да, и когато го ровим. Това беше следващото ми изречение. Така, и необходимата информация имаме значително по-бързо. Така,
Това нещо може да го направим с make-dump файл, минус C е опцията да компресира, минус D31, това са едни битмаски, които казват кои страници точно да бъдат експуднати. Има ги и в Help-а, има ги и в Mana, просто са безкрайен брой, за да бъдат запомнени на ум. Казваме му кой ни е elf имиджа, който искаме да процеснем, казваме му компресирания VM Core, където искаме да ни запише файла. Почти нищо по-различно от копито. Така, сега, какво е необходимо, за да пуснем цялото това нещо да работи? Значи, в кърнала, за да работи Kexec-а, трябва да имаме config Kexec, config sysfs и config relocatable. Всичките неща ги споменахме под една или друга форма. За да работим Kdump, ни трябва работоспособен Kexec, т.е. всичко, което казахме до тук. Трябва ни config debug info, за да може да разгледаме все пак той елф, дето сме дъмпнали. Трябва ни config crash dump, трябва ни config proc vm core. Така, max CPU с равно на едно boot опция. Значи или трябва да забраним SMP-то в crash кърнала, тъй като след краш не е много ясно в какъв стейт е машината и дали ще може да дигне всички CPU-та, така че това е една много полезна опция, която ни спасява от доста проблеми после. Config HMM 4 или 64 гига също. Така, user space tool-овете, които ни трябват, Kexec tools и make-dump файл. Така, какво ни е необходимо сега, за да направим в крайна сметка crash dump? Ами, трябва да сме си инсталирали въпросните неща, за които си говорихме до сега, и да идем да си конфигурираме съвсем минималистично Kdump. Значи, указваме коя файлова система ще ползваме, за да си сторваме crash dump-овете. В случая му казваме slash, той се оправя да си намери UID-то на root partition-а, описва си го в init-а на crash kernel-а и маунтва точния partition, който ни трябва. И го маунтва в slash mn-та. Така, пата е относителен вече спрямо тоя mount point slash mn-та. Апендва се в краш кърнала и кой е core колектора, дали ще т.е. това е command line на нещо, което физически ще ни свърши дъмпа. Тук съвсем спокойно може да напишем copy и толкова. Да, но това е нещо, което идва по дефолт като command line за core колектор, както си инсталира човек пакета. Така, default action, ако нещо се щупи в краш кърнала, какво да направим? Има опции за reboot, за halt и за shell. Последната опция, аз доста поживях в краш кърнали в последно време. Доста е полезна. Човек може да види какво не му работи, без да му се ребутне машината под носа. Може да си пусне IPMA, да си се шелне. И това е всичко, което ни трябва, за да стартираме нашия краш кърнал. Така, искате ли да видим как се случва всичко това? Така, ще го пусна на малко забързан кадър. Моля? Ами, не. Защото отнема по 5 минути, няма да мога да го забързам. Опа, само дето го пуснах с грешния плеер. Ще го пусна малко по-бързичко, защото сме... Thank you.
Така, това е... Това е нещо значително забързано. Това е ордер трибута на тестовата ви машина. Отляво е SSH конзолата, отдясно е IPMI, който ни показва физикал конзолата на машината. Целият процес е около 5 минути. Така, другото, което искам да отбележа, че в случая машината, която ползваме с IPMI на 9600, който самият той спъва булта на кърнала, дига му буквално тройно булт тайма, обаче трябваше да го направя за демонстрацията. Така че реално този булт, дето тук го виждаме за около минута, се случва за около 20 секунди. До 30. Не, това е нормалния кърнал. Направих най-напред съвсем обикновен ребут на машината, само за демонстрация колко време и от нея да се ребутне. Това, което го виждаме, го умножете по 2. Така, ето го нашия shell, нашия кърнал. И си кексекваме 4.4.59 kernel и просто пишем reboot. Reboot ще стигне до там, че да провери, че има лоднат kernel. Сваля си културно всичко и директно тръгва да бутва нашия нов kernel. Пропуснахме поста, RAM теста, райда, network контролерите, всичко, което ни причини 5 минути boot time. Не помня докато правих това клипче дали скролнах нагоре, за да покажа колко бяха таймаутите, докато се ребутваше машината и колко са тук. Ретраите са през една секунда. Сайнване на кърнали. Сайнване на кърнали. Може да си сайнваме кърналите, при което кърнала ще иска това, което се лоудва като байнари, да е валидно като сигничър. Може да си сайнваме кърналите с SSL. Това е нещо, което сме обсъждали вече. Да, той ще можеш да лоднеш само кърна, който ти си подписал. Така, тук пропуснах да кажа какво се случва. Написах EchoC в Proxy Sarko Trigger, което тригерира краш. И това е нашия краш кърнал, който се лоудва в момента. И сега ще видим едно копиране на данничките. Това е на локален сторидж, след което машината се ребутва. Това е едно от следващите неща, върху които работя. След като сме кексекнали нашия краш кърнал, идва 5-минутния бут, което аз също искам да го избегна. Искам от краш кърнала да си стартирам нормалния кърнал, което обаче имплицира някои неща. Трябва по някакъв начин краш кърнала да получи memory-ите и memory mapа и device tree-то такова, каквото е било в оригиналния кърнал. За момента това е нещо, което ме спъва, че не мога да обясня на нормалния кърнал какъв е хардуера, върху който трябва да работи, защото той получава данните от краш кърнала, който е със силно лимитираното пространство и ресурси. Та, това е нещо, което се случи. Сега си бултваме вече съвсем нормалния си кърнал, от който тръгнахме с кексека, краша. Около процент и под процент. В
в общия случай между 64G и примерно на машина с 512G, 256G, с 512 мегабайта RAM работи. Така че, да, за лаптопа си реално сигурно и на 64G ще работи. На 64M. Така, ето тук имаме вече записан нашия краш-дъмп. Имаме дъмезга. Това е на краширалия кърнел. Имаме и VMCore файла, който в момента аз ще отворя. И можем да видим лога. Като накрая виждаме, че това е било SysRQ. И процеса, който е краширал, е ето този. Ако видим един бектрейс на процеса, ще видим, че това е краш Kexec от Write SysRQ Trigger. В общи линии това е, което исках да ви разкажа. Въпроси? Ами, в случая беше такъв, ребилдвах кърнали, инсталирах кърнали, тъй като boot имиджа, който бултвам в момента, е току-що компилиран кърнал, който току-що съм сложил на boot partition-а. Реално аз като кажа kexec-l, той го лодва директно от рама, защото той е в page cache-а. Но той page cache дали е флъшнат на хард диска, не е много ясно. Да. Реално това беше механизма, с който успях да сътворя това нещо. Компилирах си кърнала, инсталнах го и го kexec-лоднах, kexec-екзекнах и няколко ребулта по-късно, защото всичките бяха с kexec, когато стигнах до физическия ребулт, машината не се върна. И тогава Карпов ме чакаше на ногти. Теоретично би трябвало да е възможно. Не съм. Благодаря.